Служители от Общинска администрация Дупница поздравиха акушер-гинеколозите в двете болници по случай Бабин ден. В деня на родилната помощ бе спазен ритуала поливане в знак на уважение, почет и признателност към акушер-гинеколозите, които първи поемат живота на новородените. Да си жива, да си здрава, имаш си едно хубаво бебе, с успех и без проблеми. Да си имаш второ. Благодаря ви. И вие да сте жива и здрава и винаги да помагате на жените да се бъдат най-голямата си мечта да бъдат майки. Благодаря ви. Просто трябва с много труд и с много усилия да се поддържа тая професия, за съжаление, в днешно време, за да може да имаме безпроблемни бременности и безпроблемни раждания, което е изключително важно. Да запазиме живота на бебето и на майката, да запазиме здравето и бъдещите и репродуктивни функции. Успехите са трудни. Много е хубаво, когато успееш, щастлив си, усмихнат си, доволен си, защото срещу тебе стои майката, която е получила това, което е чакала с нетърпение и с тревога. Дано и в бъдеще да имаме такива успехи, дано и в бъдеще да виждаме само усмивки, здрави майки и здрави бебета. За празника на акушер-гинеколозите кмета на Дупница инженер Методи Чимев изпрати поздравителен адрес. Нека бъдат леки и изпълнени с положителни емоции работните ви дни. Нека старанията ви бъдат високо оценени с уважение и обич от страна на вашите пациенти. В личен план ви желая здраве, семейно щастие и благополучие. Нека се раждат повече деца в община Дупница. С уважение, инженер Методи Чимев, кмет на община Дупница. Честит празник още веднъж. Бъдете здрави и благословени на много лета и наистина да си пожелаем много-много дечица да имаме през 2019 година. Благодаря! От началото на годината в отделението на Общинската болница в Дупница са се родили 10 бебета, като на Бабин ден няма регистрирано новородено. През последната една година се наблюдава спад на броя на родените бебета. Персоналът в отделението се надява годината да бъде плодородна и тази тенденция да бъде променена.